момента правим видео за моя канал, не за твоя инстаграм. Да, и само натискаш тука. И само на катерушки ли ще снимаме? Много си отдалечена между другото. Снимам идеите за снимки. Добре, това не ми харесва така на гъното като ми е. Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще направим много специално видео за мен, защото ще правим идеи за снимки, но този път ще ги направим малко по-различни от обикновената поредица, която правя вече около половин година. Ако не сте гледали някои от видеята в моята поредица, можете да ги гледате ето тук. И се надявам това видео да ви вдъхнови и да ви харесат идеите, които направихме с моят приятел Георги, защото той снимаше. Ето го, можете да го последвате в Инстаграм. Също така можете да последвате и мен в Инстаграм. Заповядайте! Идеите за снимки бяха да направим ретро. Цялата тази идея тръгна от това, че намерих един стар фотоапарат на село, който реално заснема с лента. Ако някой от вас не знае какво е фотоапарат с лента, потърсете в интернет, защото това е наистина много интересен процес. Много мечтаях да направя собствени снимки с такава камера. Сега ще ви покажа камерата, която използвах. Съществуват много видове за такива стари камери. В момента аз съм придобила две от тях. И тази е тази, която намерих на село. Тя е малко по-старата версия. Ето така се отваря. И ето тук се слага лентата. Тя е на Kodak. И е доста по-стара от тази, която купих наскоро, защото тази се оказа, че не работи. Ако някой реши да си купува такива камери, имайте готовност да не работят всички, защото те са наистина много стари и има някои, които не работят. Против простата причина, че са много стари. И тя е малко по-модерен вариант, също така работи. Тук си има и екранче, има и таймер, отваря се по същия начин, но тук можете да видите цялата лента как застава в фотоапарата. Така. Също така има приближаване и отдалечаване. Сега ще го пуснем. Ето и можете да приближите и да отдалечите. Общо като един фотоапарат от 2000-те, само че този мисля, че някъде от 90-те. Сега да уточним, защото сигурно много от вас ще ме питат къде можете да намерите лента, колко струва и такива някакви въпроси. Значи за фотоапаратите можете да намерите супер много фотоапарати в онлайн магазини български, които хората препродават втора употреба и някакви такива неща, защото този фотоапарат няма да го намерите нов. Така че можете да потърсите в тези сайтове, мисля, че всички знаят за такива сайтове. Ленти можете да намерите отново онлайн. Също така има много фотота, които продават все още ленти. Мисля, че ако намерите някакво фото, което продава, ще ви излиза малко по-изгодно, отколкото си ги поръчвате от интернет. Мога да ви препоръчам един сайт, от който аз пазарувам всичките си неща за снимане и други видеокамери и микрофони и всичко останало. Пазарувам от ето този сайт, който се казва Фотопавилион. Той има магазини в Варна, Бургас, София и Пловдив. Но имат и онлайн магазин, от който можете да си поръчате, защото има страхотни оферти понякога. Така че ето този сайт. Можете да намерите и ленти. Силно ви го препоръчвам. Много го харесвам. И има всичко. За сега това съм намерила като магазини и места, от които можете да намерите лента. Тъй като самата аз започнах да ровичкам по-навътре за тези неща някъде преди седмица-две. Така че за сега това съм намерила. За проявяване на тези снимки можете да отидете във всяко едно фото. Мисля, че почти във всяко едно фото все още има проявка на снимки, на лента.
И когато отидете там и казвате, че искате да проявите лентата, те ще ви попитат дали искате да изкарате снимките или да ги дигитализирате. Ако качвате снимките в Instagram или в други социални мрежи, препоръчвам ви да дадете една флашка и да ви ги дигитализират на флашката. От флашката можете да си ги прехвърлите на компютър, на телефон и на всичко останало, на което поискате. А пък във всеки момент можете да отидете в някое фото и да кажете, че искате да изкарате тези снимки. Ако ви потрябва за нещо, във всеки един момент можете да го направите. Така че не е задължително да го правите точно в момента, в който изкарвате снимките, защото не се знае дали ще ви харесат всички, защото не винаги всичко е удачно. Има някои, които са без фокус, има някои, които не са се получили изобщо, така че първо ги дигитализирайте, това е моят съвет за вас. Прекалено много говоря, затова нека започнем с снимките, които направих и се надявам да вдъхновя поне някой от вас. Също така не забравяйте, че аз имам хаштаг MagiPhotos в Instagram. Така че ако направите някои от снимките, даже да ги направите с телефон, можете да ме отбележите с този хаштаг и да ги споделя в моят Instagram. Сега, наистина вече много почвам да говоря. Първата снимка, която направих, беше на едно баскетболно игрище. По принцип се води футболно игрище, но има баскетболни кошове и е малко по-старо, затова реших да отида там, защото мисля, че ще изглежда добре. Добре, момента правим видео за моят канал. И наистина мисля, че снимката се получи страхотна. Между другото, нито една от снимките не е обработвана. Просто както съм ги получила от фотото, така ви ги показвам. Те нямат нужда от обработка, защото те са просто страхотни. And now it's my screen saver. Do you mind if I... На следващия ден решихме да отидем в един от най-старите квартали в Пловдив. Не мога да кажа, че е най-стария, но все пак има много стари сгради, много стари блокове, много стари катерушки, играчки и общо за всичко. И това именно е квартала Дзека Трахия. Аз живея близо до този квартал, затова веднага се сетихме за него и решихме да отидем там. Направихме почти всички снимки са направени там, просто обикаляхме и търсихме някакви интересни забележителни места, които са от малко по-старото време на България, да кажем там 70-те, 80-те, нещо такова. Мисля, че беше най-удачно да съм с дънки. Също така сменях потници и сложих една рокля по-нататък, сега ще видите. И първата идея, която ни дойде, беше да се кача на една люлка, която беше буквално в началото на Тракия. Изглеждаше доста стара. Зад нея имаше едно магазинче, което беше доста улющено и имаше от тези старите табели Coca-Cola, което също беше много готино. Да. Супер! Диалка, ме прибър се плачи. Ами... Да, просто. Чакай, отпускаш. Ти го диш тръкаме, колко се прави. Ети, продължаваме. Сега трябва да се преобличаме. Според мен поне беше много, много красива, затова решихме да щракнем няколко снимки там.
faded days. But... Особено ето тази снимка, просто я обожавам, тъй като е страхотна. Много ми харесва. След като направихме тези снимки, започнахме малко да обикаляме, за да намерим някаква друга локация, тъй като аз се преоблякох с един оранжев потник и съвсем случайно, минавайки покрай един от блоковете, видяхме един надпис, огромен, огромен, красив надпис, на който пише Блок 8. И този надпис толкова много ни хареса, защото беше с огромни букви. Много си отдалечена между другото. Да, ама ще спре да се вижда Блок 8. Той се е изключил ли бе? Я да видим сега и от другата страна една. А, е от тук по-мика ли? Ай, мога да ти го отрежа директно. Много трудно се работи с това. Напротив! Да притеснявам се някакво такова да ще сложа професорските учила. И продължаваме. Направихме две снимки. Мисля, че се получиха много готино. И двете са много интересни. Личи си, че са малко по-такъв жанр. Стар, даже мога да ви кажа, че не бих ги отличила от старите снимки, които съм разглеждала. Следващата снимка, която направихме, т.е. те са на едно място, направихме 4 снимки. Беше много готино направено, имаше едно като тунелче, през което като минеш и влезеш в едно като заградено с блокове. И в средата имаше поляна. Реално този тунел водеше от главния път, водеше към това закрито местенце, където хората си живееха. Имам бяло, с него. Бяло, помиш. С кои очи от са белички, нали? А, тъй. А, тъй. Спирам ли я? Не, нали трябва да снимам докато позираш? Айди по-бързо. И... Да, и отзад има блок даже. Ето тук са под примерно на това. Ама аз мисля и това в среда, за да е симетрия. Е, така да застана. Ама обърни го, обърни го. Или не е по-яко? Не, защото не се виждат и двете стени. Ще се получи много жива, много красива снимка, защото има симетрия от двете страни и наистина много ми харесва просто. Следващата снимка е в самия тунел, просто аз реших да се полигавя малко и се качих отгоре. Т.е. отстрани имаше малко като бордюрче, на което можех да се кача. Качих се и в момента, в който почнах да залитвам, Джиджи ме снима и стана тази снимка. Много жива. Господи, ако знаете какво удоволствие ми доставя да правя такива снимки, какво удоволствие ми доставя да се връщам в миналото, в което не съм съществувала. И толкова е носталгично и толкова красиво, поне според мен,
е просто уникално, а самото преживяване да не знаеш какво си получил и да чакаш 2-3 дена, за да видиш снимките, които си направил, е още по носталгично. Следващата снимка е направихме точно след като минахме този тунел и реално блоковете, които седяха зад нас, имаше 3 стълбички и аз просто казах, искам тук снимка. Да седнеш е тук на стълбите. Облегнах се на стълбите и се получи това. Cigarettes don't smell the same since we've been apart. И последната снимка от тази локация я направихме отново съвсем спонтанно, просто решихме да Джиджи реши да клекне и да снима. Реално идеята беше да хванем целият блок нагоре, но тъй като камерата е малко по, нали, стара, ние не можехме да видим какво хващаме точно. Затова се хвана само първата тераса и отдолу се хвана тунелчето, но според мен също се получи много добре. Да, тук ще се съчетаем всичко, няма това. Ма как да гледам по-включно? Айде! Айде! Трябва да сменим аутфита. Отново е много симетрична и много ми харесва също. Също така очилата, които оставих на земята, по принцип мислех, че няма да се видят, но са добавили един такъв красив ефект. Малка част към снимката. След това реших, че ще се преоблека, т.е. аз останах с дънки отдолу, просто отгоре си сложих роклята, защото все пак нямаше къде да се преобличам, преобличах се по улиците, буквално. Решихме да седнем на една поляна и просто ми дойде една такава идея, все едно съм в едно огромно поле, просто много, много такава енергия ми вкара роклята и полянката. Виж тук вече едно. Много е вредно. Да, да, да. Значи за по принцип ти казвам. Никой откърли изберем до сада, няма. Така ли? Ай, така да ти се виждат дънките. Така ли? О, чакай сега. Мислиш ли, че е ретро това? Не знам. Чушо не ми харесва тук. Значи много хубава полянка, ама... Правихме 3 снимки там. И последните портретни снимки, които направихме, бяха пред един блок, пред който имаше едно такова като кръг, направен от цементни високи такива като кулички, и бяха с различна големина, беше много интересно направено. И се получи това.
Общо взето това са снимките, които се получиха. Надявам се това видео да ви е вдъхновило много, защото мен лично много ме вдъхнови. Никога до сега не съм вадила снимки с лента и ето сега изглежда всичко. Снимките са просто такива черно, все едно зомби. Ето така изглеждат снимките на лентата. Това са снимките, които се получиха. Надявам се това видео много да ви е харесало, да сте се вдъхновили. И ако е така, не забравяйте да поставите палците нагоре, да се абонирате за каналът ми. Също така да последвате инстаграмът ми, където скоро ще видите всичките тези снимки. И ако направите някои от снимките, не забравяйте да сложите хаштаг MagiFotos. MagiFotos. Ще се видим скоро с много нови идеи. Чао!